Здравейте, приятели! Това видео го посещавам на Fairboy, дето ме молеше му направя реклама и той е много добър, така че ще му направя реклама. Да, както виждате, качва има 118 абоната. Counter Strike 1.6 9 епизод, Challenge в 15 бот. Наслада, майнел интро и интро за Potato Man и Counter Strike аутро. Той човека играе доста игри, ами Counter Strike играе и тая игра, доста популярна. Как да си направим Windows 7 по-бърз начин, да. Както виждате там, да видим плейлистите. Има два плейлиста, неговите два клипа. Канали. Snoopabomb, Angel, Христо, така. Виждате колко канали има и за колко се е абонирал. Тук са всички, къде се е абонирал той. Виждате. No thanks. И доста добри, има той се абонира 100% за доста хора. Minecraft BG, да играем с Пепо. Да играем с Пепо, да. Всички са абонирали за него. Гледай колко хора се е абонирал. Че е доста хора. Много хора се е абонирал той. И продължава да дам много пъти. Дискусия. Има ли нищо не е написано в дискусията? Сигурно ще питам сродни канали. Age, Emerge, Games, No Thanks, Venom the Doctor, Renata и Potato Man. Информация. Да видим към информацията. Здравейте, аз съм Fairboy и главно ще качвам на Counter Strike 1.6, може и на PvP, Azure, Minecraft, Geometry Dash и това е. I love videos. Да, това ще бъде от цялата реклама. Надявам се и канала му да ви е харесал. Така не забравяйте да се абонирате за неговия канал, да му харесате всичките клипчета, да ги изгледате и да ги коментирате и да коментирате нещо в дискусията. Това ще бъде всичко от мен и ще се видим в следващия клип. Чао!